Никола, здравейте отново в поредния кратък епизод на Видошарт, посветен на геотермията. Здравейте. Бърз въпрос. Витоша Арт е един високотехнологичен комплекс, в него се е помислено за много неща. Несравниме с една вила тук и там. Ако вие имате вила, бихте ли и възможно ли е всъщност човек на вилата си да направи геотермална система? Да, възможно е. Ние правиме в къщи, в по-малки сгради, правиме геотермия, но човек трябва да може да си прави добре сметката. Когато се прави за една вила, не се ползва така наречената централизирана доставка на геотермална енергия, която се получава в Витошарт. Съответно, стойността, която ще струва за тази вила, ще е по-висока от стойността, която ще се реализира тук за Витошарт. Да, очаквах подобен отговор, което на практика означава, че когато човек е собственик на жилище в Витоша Арт, той спестява голяма част от мащаба на тези разходи. Точно така. Да, хората си разпределят стойността на разходите, тъй като са много хора, разходите падат. Това е добра инвестиция, смятам аз. Тъй като системата оперира от пода, оттам се взима топлината и охлаждането, хора, потребители в интернет задават следния въпрос. Ще има ли ограничение от към настилките, които можем да сложим в нашия дом? Мощността на подовата е съобразена с достатъчно гъстота на стъпката на серпентините, които се полагат в пода, и хората ще имат свобода да си полагат абсолютно всякаква настилка от керамика, през ламинат, паркет. Единствено при паркета и ламината просто трябва да бъдат съобразени подложките, които се полагат, така че да могат максимално да използват ефективността на подовото. Тоест за това нещо е помислено, не ви хващам сега в крачка и да... Не. Да, за първ път да чувате подобен въпрос. Не. Добре, на това разчитах. Хора ни задават въпроси по отношение на гаранцията на системата, и понеже системата е иновативна, общо взето, новите и непроверени неща, в кавички непроверени, ние не сме сигурни колко време ще работят безпроблемно. И каква е гаранцията на тази система? 3 месеца, 6 месеца, 1 година? На геотермалната система Geotron Engineering е дава 25 години на цялата инсталация, която е под сградата. Самият производител на геотермалните сонди е дал 100 годишна гаранция като дълговечност, че гарантира, че тези геотермални комплекти, които са положени на 130 метра, след 100 години няма да имат никаква промяна. Как звучи това? Доста ме респектира, нали? Геотермалните прибори изглеждат като хладилник, както казвате вие, но със сигурност гаранцията им далеч надскача гаранцията, която човек получава за един хладилник. Значи, Никола, имам за вас въпрос, който е доста актуален сред хора, които не са добре информирани. Геотермалното отопление и охлаждане ще бъде ли причина за конденс и мухъл? Първо, самата система е съобразена с това да не подава ниска температура на охлаждащата вода. И второ, тази температура е съобразена с влажността на София, която е от 30 до 40% през летните периоди. Хората могат да бъдат спокойни, че няма да им мухляса жилището, нали? Има въпрос, тъй като термия, или мисля, че вероятно е гръцка или латинска дума, идва от термос или термиас, или не съм сигурен каква всъщност е. За земята. За земята. Да. Си представям топлина. Нали така? Колкото по-надълбоко отиваме към земното ядро, което е 6000 градуса, поправете ме ако греша, толкова по-топло става. Как точно използват хората тази геотермална енергия да охлаждат своите жилища? На 130 метра температурата, конкретно за този проект, защото направихме тестове, термореспонд тестове специално, е 15 градуса. Тези 15 градуса е нискотемпературна геотермия. Това не е някаква висока температура, която директно да влиза в жилището. Тя доставя енергия на термопомпата. Термопомпата преобразува, за което харчи Хикс електроенергия, и е доставя на вътрешния потребител. Въпреки това не разбрах как точно се охлаждат хората чрез нея. Тоест, ако искам вкъщи да е хладно, тази температура от 15 градуса е достатъчно ниска, за да се охлажда жилището с нея. Когато се охлаждате, когато се отоплявате, ние отнемаме от тези 15 градуса. А когато се охлаждате, ние добавяме в тази геотермална енергия. А как отнемате от тях? Подовото и конвекторите отнемат температурата, която се опитва да през прозорците, през фасадите, през покривите да направи топлоприток на сградата. И ние отнемаме тази топлина и през термопомпата
я връщаме в земните недра. Понеже точно пред мен виждам на тази дълга маса, пред която сме едно дистанционно, с дистанционно и се управлява тази система и човек трябва да отиде в мокрото помещение и да завърти някаква врътка. По-скоро в мокрото помещение се е настроена системата. Дистанционно може само за контролерите, които са на конвекторите и на подовото отопление. Иначе термопомпата, тя си има дистанционно, но това дистанционно ще се намира в обитаемата част на жилището. И да речем, че този човек му е много топло, той е такъв, не е топлолюбив и му стане много топло през лятото и си каже, ето сега искам да го сложа на минимална температура. Каква е минималната температура на охлаждане чрез геотермията? Минималната температура на охлаждане, която искате да постигнете в помещението, е общо взето от порядъка на 21-22 градуса. Добре, комфортно. Да. Комфортно. За всеки градус под тези стойности човек трябва да има климатик, да речем, или всъщност климатици няма да има. Как постигаме по-ниски температури? Постига се с настройка на термопомпата. Но все пак е възможно. Да. По-ниските стойности на охлаждане са възможни през конвекторите с настройка от термопомпата. И всъщност на практика каква е минималната стойност на охлаждане, минималната температура постижима с тази система? Има един елемент във въпроса. Самата система като система може да охлади до 5-6 градуса водата, която постъпва в конвекторите. Съответно, конвекторите могат да подадат въздух с 12 до 13 градуса въздух в помещението и съответно може да стигнете до 17-18 градуса охлаждане. Защото в един епизод на Алф, ако си спомняте Алф, той беше наводнил къщата и беше пуснал климатиците на 10 градуса с надежда да направи ледена парзалка, но това няма да е възможно, нали? С геотермията. Това е подвеждащ въпрос за един инженер. Това е шега, това е шега. Да, шега.